Уважаеми господин Сабанов, моята реплика е по повод Вашето изказване, в смисъл, че Министерството щяло да продължи да работи по въпросите за поземлените отношения с всички свързани в бранша и в сектора. Колеги, така както е предложено срокът да е обвързан с новата обща селскостопанска политика, сиреч да няма нищо ясно във времето, коя е тази дата, кога влиза новата ОСП, никой не знае. При тази ситуация аз съм абсолютно сигурен, че Министерството няма да работи в този период. Защото няма дата. Тази дата по-скоро се вижда на хоризонта извън мандата на този парламент и извън мандата на това Министерство. По тези причини аз съм сигурен, че Министерството няма да работи в този период. Ние също сме за отлагане, но да е с фиксирана дата, така както е предложил вашия Министерски съвет. Защото в рамките на една година с фиксирана дата, следващия декември до година, тогава Министерството съм сигурен, че ще продължи събирането с заинтересованите лица и ще продължи този дебат и ние ще имаме резултат, защото имаме ясна фиксирана дата. По отношение на горските замени, мога да ви попитам, защо са излезли 100 горски замени, при условие, че са правени по една и съща методика, по един и същи закон, по един и същи правилник, по едни и същи оценки, а не са излезли другите, които са над 100-те. На този въпрос вие си отговорите. Благодаря, уважаеми господин Абазов. Втора реплика?